Много е хубаво, че първо сте се обърнали към мен за прецакано ли всичко, всичко е прецакано или не знам докъде още какво мога да се прецака, но да, всичко е прецакано и то точно това му е чара, че всичко е прецакано. Това, което мен ме впечатли е, че книги на подобна тематика, най-вероятно всеки един от нас се попадал поне на 5-6, но в случая Марк Менсън много хубаво е взел доста тежки философски разсъждения от време на време, които ги качва на битово ниво и там се разнищват. И мен това много ми допадна. Самия Марк Менсън е извадил неща, до които, като изводи имам предвид, които всеки един от нас на някакъв етап от живота си е стигал или предстои да стигне. И реално върху десетина извода, житейски, човешки, не знам, даже те, някои от тях си на битово ниво, е изградил цялата тази книга, всичко е предсакано. Това и е чара на самата книга, според мен, че нещата, там всеки може да се припознае по някакъв начин в отговор. Аз това виждам с надеждата при Марк Менсън, ми беше малко странно, защото както се обясняваме, че всичко е прецакано, така в следващия момент той, нали, удря един шамар, като казва, но пък винаги трябва да се надяваш, че нещо по-добро идва. И то във всеки един момент има закономерност, че няма само нагоре, има и надолу, нали, има и настрани понякога. Първо, благодаря много за поканата, благодаря и за избора на книга за всичко е прецакано и най-вече за заглавието, но двата процеса, четенето ми тук и работата, примерно в радио сутрин, няма абсолютно нищо общо. Там аз не трябва да спазвам ритъм, не трябва да се съобразявам с запетайки, с препинателни знаци, аз там понякога пища, нали, лея вода, тук това няма как да се случи, нали, поради спецификата на работата, тук е строго, тук е казарма, в сравнение с онова. Аз не съм предполагал, че ще ми е толкова трудно, между другото. Първо, аз много бързо говоря и се оказа, че и бързо чета на глас. Защото аз много бързо чета на ум, но не знаех, че и бързо възпроизвеждам и на глас. Просто не, освен детски книжки на сина ми, не ми се налага да чета сериозна литература на глас. И за мен беше експеримент, благодаря още веднъж наистина за поканата, защото беше нещо, което не съм се сблъсквал с него и беше интересно. Се оказа трудно, това си е занаят, който хора владеят перфектно. О, всичко е прецакано и слушайте книгата.